Здравейте, с новините по света и у нас. Новите случаи на коронавирус в страната са 2588 при направени 16179 теста. Това означава, че 16% са дали положителни проби. 4777 са пациентите в болница. В печалната статистика са добавени още 117 души, а преборилите вируса са 1085. За последното денонощие са поставени 11094 дози ваксини. Общо до сега са 223539, а 38775 души са с две дози ваксини. Велико Търново, Добрич и Смолян са трите нови области в страната, които влязоха в червената зона по разпространение на COVID-19 само за седмица. Така областите в червено с заболяемост 120 на 100 000 души вече са 22. В София и Бургас заразените са 362 на 100 000 души. В Кюстендил заболелите са 487 на 100 000. Данните са на Националния център по заразни и паразитни болести. На този фон отново опашки от желаещи да се вакцинират след възстановяването на зелените коридори. За часове на места ваксините се изчерпаха. Кабинетът за вакцинации към болница Свети Иван Рилски днес възобновява работа. Ще се поставят ваксини на AstraZeneca. С приоритет ще се имунизират хората от фази 3 и 4. Кабинетът е отворен и за хора извън приоритетните групи. Той ще работи без прекъсване от 8 часа до изчерпване на наличните количества. Има ясно утвърдени препоръки на Световната здравна организация за хората с алергии и вакцинацията. Това заяви в деня започва доктор Борислава Крушева. Тя обясни, че алергиите и симптомите на COVID могат да се сбъркат, но разликите лесно могат да бъдат разграничени от специалист. Друг характерен симптом за пролетните алергии е сърбежа в носа и в очите, което също не е особено характерно за COVID-19 вирусна инфекция. Биха могли наистина така да първия момент пациентите да се поколебаят дали става дума за една започваща инфекция от COVID или тяхната пролетна алергия. Но с помощта на алерголог биха могли да се ориентират бързо. Появили се оплаквания за първи път в поленов сезон. Т.е. пациента, ако не знае, че има поленова алергия до сега, е добре да си направи тест. Ако това е обичайна проява в определен месец, да, би могъл и отново да направи тест, за да е абсолютно сигурен. И към новините от Чехия, където властите наредиха на работодателите да тестват служителите си за COVID-19 всяка седмица. В предприятия и организации с повече от 250 служители тестването с антигенни тестове ще започне утре. А в петък ще бъдат тествани работещите във фирми с по-малко от 250, но повече от 50 души. Компаниите, които са преминали на дистанционна работа, са освободени от тестове. У нас в Централната избирателна комисия от 16 часа ще се проведе жребий за определяне на поредните номера на партиите и коалициите в бюлетината за гласуване за народни представители на 4 април. В 17 часа ще се проведе жребий на реда за представяне на кандидатите, регистрирани от партиите и коалициите в различните форми на предизборна кампания по БНТ и БНР. Теглянето на жребия се извършва публично и ще се излъчва по БНТ, като на него могат да присъстват по един представител на партия и двама представители на коалиция. Още новини ще откриете на БНТ NewsBG в мобилното приложение. Последвайте ни в социалните мрежи. Останете с Денят започва след малко от Ева Кикерезова. Ще разберете и какво време ни очаква. Добро утро, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. След минимални температури в повечето райони между минус 2 и 3 градуса, следобед ни очакват стойности от 8 до 13. В София, колкото и вчера, около 9 градуса. В
по-голямата част от страната облачността бързо ще намалее до предимно слънчево време, но в източна България ще се задържи все още по-често значителна. Ще остане ветровито с умерен северозападен в източните райони с северен вятър. Още по-ветровито ще бъде в планините, ще духа умерен временно силен вятър с посока от север. В близките часове облачността ще е значителна, а на места в централна Стара планина все още ще превалява слаб сняг. Максималните температури в планинските ни курорти ще са от минус 5 градуса на Леко до около 1 градус в Банско. Опасността от лавини извън обработените ски писти остава много висока. В югоизточните райони на Балканите през по-голямата част на деня ще бъде облачно, в Гърция с валежи от дъжд, в северозападната половина от полуострова ще преобладава слънчево време. Обширен антициклон е причина за слънчевото време в по-голямата част от Европа. Повече облаци на места и валежи ще има на Пиренейския полуостров, където се очакват и гръмотевици. Ще превалява и в много райони от източна Европа предимно слаб сняг. У нас в празничната сряда, 3 март, температурите ще се повишат, по-съществено максималните. Ще бъде слънчево с повече облаци все още в североизточните и планинските райони. Предимно слънчево и още по-топло ще бъде в четвъртък и петък през първия ден на места с сутрешни мъгли. В събота се очакват валежи и ново застудяване, при което отново ще има и райони с сняг. Такава е прогнозата за времето. Приятен ден!